Здравейте! Аз съм Радо от Интерматрак и днес ще ви покажа как лесно да почистите дамаска на матрак, ако кълъфа ви не е сваляем. Също така и специалната ни дамаска за тапициране легла, която е с тефлоново покритие и дори да се надраска с маркер, много лесно се почиства. Матраците трябва да се почистват с специални препарати, съответно този е точно такъв, на бактериална основа и премахва всякакви упорити петна. Сега ще ви покажем първо как да изчистите дамаската на вашия матрак, като напръсквате лекичко с специалния препарат и след това забърсвате с влажен микрофибър. Не е нужно да търкате упорито и да нагнетявате допълнително мръсотията вътре в самия текстил. Доста лесно и също така икономично, защото цената на препарата е съвсем приемлива. И както виждате, петното вече го няма. Сега ще ви покажем как собственоръчно ще надраскаме дамаска за тапицирано легло, като съответно този текстил се предлага за 90% от нашите легла, упорито с маркер и съответно дори без използването на препарата, просто с влажен микрофибър, отново ще изчистим маркера. Тук вече отнема малко повече действия, тъй като това е текстил и няма използван препарат. Единственото, което ползваме в момента е влагата от самия микрофибър. Но както виждате, петното вече липсва. А също така сега ще ви покажем, че и самия текстил е водонепромокаем. Виждате, водата остава на капки от горната страна. Това е поради тефлоновото покритие, което е вътре в самия текстил. Няма как да намокрите дамаската и съответно да се получи влага вътре в самото легло. Това беше от мен. Последвайте ни за още. Заповядайте в Интерматрак.